Сио, отивам с нощи по тъмно да си прибера прането от двора. И изведнъж, тупур, чувам нещо. Отивам аз през 2-3 къщи към Калинин и от довара има Сио до портичката. 2-3 керемиди съборени. Ама тъмно беше и нищо не видях. И отивам аз рано тая сутрин и какво да видя? 3 мъжки стъпки големи. И викам аз, Калинке малеля, това беше тая тупордия с нощи у вас? Пък тя, котарак минал през оградата и съборил керемидите. Знам това, знам за този котарак, дето си има една котка вкъщи и 2 котенца, едното на 6, едното на 7 години. Айде. Сио, сега пак ще ли да играят от тая танцовата формация, формацията, дето празнуваме сега, боженци. Ама сега ще дойде децата от школото Свети Кирила и Методия. Сио, 10 години рипат, скачат и колкото по-играят, по-добри стават, ще цяло българско поколение и чужбинско даже. Маша?